така малко от книгата. Искам да кажа, че книгата ми е изпълнена преди това с оптимизъм, с вяра, с устрем, с всички тия ние трябва да живеем, за да може да кажем един ден, че сме обичали хората, че сме им помагали и че сме направили нещо на този свят. Без оптимизъм и без вяра и без устрем това нещо не може да го постигне. Книгата ми се казва "Живот пълен с изненади", което е точно така. Нашия живот е пълен с изненади, някой път добри, някой път лоши, но ние трябва да сме готови да ги приемем. И не случайно аз съм започнала книгата си в страни на Марк Твен с думите: след 20 години ще бъдеш по-разочарован от нещата, които не си направил, отколкото от извършеното. Затова прережи котвените въжета и отплувай далеч от безопасното пристанище. Изследвай, мечтай, откривай. Фантастични думи на Марк Твен за един фантастичен живот. В никакъв случай не трябва да стоим на едно место да замръзнем. Човек се ражда за да твори, човек се ражда за да прави нещо за себе си и за другите. Само когато помагаме, това е един от пътищата да бъдем доволни и щастливи от живота. Така, отговарям сега на това, че трябва да сме подготвени за добри и лоши изненади, както се казва в моята книга. Аз съм започнала с това, че имах много неприятна изненада, в смисъл, че прочетах в едно френско списание, че майка Тереза, всички знаете майка Тереза коя е, търси 10 души лекари от целия свят, които се занимават с алтернативна медицина. Когато прочетох на какви условия трябва да отговаря този лекар, си казах: добре е да кандидатствам, ако успея, успея. Всички трябва да бъдем така, с вяра, че ще успеем. Може да не успеем, но така трябва да мислиме и да действаме. Подадох документи, вкъщи всички ми така се присмиваха, как може 10 души от целия свят и аз да бъда една от тях, но се оказа, че след 3 месеца получих писмо: "Congratulations, доктор Цанкова, вие сте една от тези." Но когато отидах в посолството, получих отказ, и не само отказ, а и черпечат, което означава, че нямам право, специализацията беше в Хавай, че нямам право и да кандидатствам 1 година за визата. Нарекоха ме наркотрафиканка, аз оспорвах, казвах, че не че съм наркотрафикант, аз съм нарколог. В Швейцария съм взела тази специалност, премахвам зависимостта от наркотици, от алкохолизъм, алкохол и тютюнопушене, но отказът беше невероятен. Тогава се обадих на моите близки в Америка и те ми, как я взеха, не знам, мои пациенти, взеха ми зелена карта, която ми даде много големи възможности да живея в Америка и да ползвам възможности, които тук не можех. Например, аз записах на 70 години колеж, и той е един от най-престижните колежи, Лос Анджелес Сити Коледж. Завърших този колеж на 75 години, като се срещах междувременно с много хора от целия свят. Камбоджа, Уругвай, Аржентина, Коста Рика, от целия свят. Запознавах се с техните нрави, обичаи. Всичко това ме направи по-богата, по-добра, по-духовна. И така че аз това съм го писала не за друго, а за да разберете, че има една велика мъдрост, че когато ни се случи нещо лошо, то може да е за добро. Получих отказ от посолството за виза, а след това стана така, че аз успях да имам зелена карта, след това и гражданство, и да се възползвам от тези възможности, които ми се дават. Но аз дълбоко обичам България. И понеже моята книга, когато говоря за България, аз плача, както хилядите емигранти в Америка.
знаете ли, когато бях в Флорида и в други места в Америка и трябваше да кажа, че пътувам за България, защото аз идвах много често и си идвам всяка година, преди по 6 месеца. 6 месеца работя и живея в Америка, 6 месеца работя и живея в България. Сега малко съм съкратила приемите поради някакви други причини. Но искам да ви кажа, че не само аз изпитвам това, защото тези възможности, които получих, са за сметка заплатих много висока цена. Тоест, аз оставих Рила, Родопите, Пирин, Витоша и Черно море. Далеч през океана останаха приятелите ми, роднините, любимите ми пациенти. Всички тъжим за България, които живеем в Америка. Абсолютно всички. Защото спомням си на сълзените очи на момичето в Флорида и съм писала за него, което, когато се сбогувахме, понеже когато напуснах Флорида, отидах специално да я видя, тъй като тя жадуваше преди да тръгна да ме види пак. И не, че се просълзи, а тя плака неистово, била е стюардеса, сега продава в един магазин за бижутата. И казва, заблазявам ви, че отново ще видите планините, отново ще дишате този въздух на България. Значи, искам да ви кажа, в Америка има много неща, но България е невероятна страна. И ние трябва да я цениме. Просто всички трябва да правим нещо. И аз като идвам, гледам да правя България да стане рай, както по-рано са казали, че нямало места за България и Бог дал парченци от рая. България е чудесна страна. Много съм писала за България и ще си позволя само да кажа два реда, да споделя два реда от стихотворение на млада поетеса, която живее в Лос-Анджелес, където аз живея. Стихотворението си казва Носталгия. Ти пак дойде, носталгио. Ти пак си тука. Ти пак споходи моето сърце. Не питам, чакаш ли ме. Не почука, нахълтваш и ме грабваш с ръце. И така нататък и завършва. Ела и заедно да си поплачем. Ти мен, аз теб да утеша. Защото само двете с тебе знаят. Човек без корен, тяло без душа. Това написа младата поетеса. Искам да ви кажа едно приятно пътуване в живота, изпълнен с изненади, защото живота ми се състои от изкачвания и падения. И бабата на това даровито момиче, което е българче и живее в Коннектикът, в Америка, присъства тук, ето е Мария Златарева, Мими Златарева, нейната внучка Йоана. Тя е от индиговите деца. Сигурно всички знаете, че тия деца, които се родиха напоследък, се казват индигови деца, те са с много способности. И аз ще ви прочита съвсем малко едно дете на 12 години какво написа за живота. Животът е пътуване, приключение, изкачване. Ако искаш, може да достигнеш върха. Може да е трудно. Може да загубиш вяра. Можеш да падаш или да се спъваш, но трябва да се движиш напред. Трябва да продължиш да упорстваш. Планините, с които се сблъскваш, ще те направят по-силен. Но винаги ще следва друга планина, друго пътуване, друго приключение, друго изкачване. Животът може да те тегли надолу, но всяка следваща крачка ще те доближава до върха. Без значение какво те очаква от другата страна. Животът е пътуване, приключение, изкачване. 1-12